А сега продължаваме с водещите новини от света на технологиите. Към нас се присъединява колегата от InvestorBG Елена Кирилова. Ели, здравей! Здравей, Роси! Започваме с една от водещите новини от света на технологиите, именно че Мета е продала облигации за над 10 милиарда долара. Какво знаем за това? Да, сумата всъщност е 10 милиарда и 500 милиона долара, като е най-голямата продажба на дълг на Мета, което ще увеличи средствата и в брой, докато компанията харчи много за изкуствен интелект. Всъщност компанията майка на Facebook и Instagram предлага облигации на 5 части за общи корпоративни цели, твърди източник запознат с въпроса. Най-голямата част от тях, 40 годишните, ще доведат до доходност от 1,3% пункта на държавните ценни книжа, след като първоначално са обсъждани 1,55% пункта. Допълва източник на Bloomberg, който е пожелал да остане анонимен. Продажбите на Мета са знак, че инвестициите и в изкуствен интелект не се забавят и е вероятно да се увеличат през следващите няколко години. Това коментира анализаторът от Bloomberg Intelligence Робърт Шифман в интервю. По думите му, Мета има достатъчно пари в брой, но е по-ефективно ползването на капитала, като се заемат пари на пазара на облигации. На този етап представител на Мета не е отговорил на запитванията за коментар по въпроса. Ако продажбите наистина са в този размер, това ще бъде най-голямата продажба на висококачествени облигации в историята на компанията. Гигантът в сферата на социалните мрежи направи своя дебют на пазара на висококачествени облигации още през 2022 година, като продаде 10 милиарда, облигации за 10 милиарда долара. Тя се върна на този пазар миналата година с сделка за 8 милиарда и 500 милиона долара. Някои от най-популярните технологични фирми, чието акции повишиха стойността си тази година на фона на надеждите, свързани с изкуствен интелект, бяха подложени на натиск преди разпродажбите на световния пазар в началото на август. Сега инвеститорите настояват за много повече напредък в сферата на изкуствен интелект и монетизиране на тази технология. Мета обаче беше изключение, след като нейните акции все пак успяха да поскъпнат след публикуването на отчета и за второто тримесечие, който надмина очакванията и сигнализира, че инвестициите на компанията и помагат да продава повече таргетирани реклами. С това компанията даде един доста добър сигнал на инвеститорите, че успява наистина да монетизира изкуствен интелект, в който инвестира толкова. Емитирането на облигации сега дава на Мета много по-голяма финансова гъвкавост, смята Шифман. Мета има малко над 58 милиарда долара в брой, в парични еквиваленти и краткосрочни инвестиции. А според Шифман, продажбата дава възможност на компанията да продължи да инвестира в изкуствен интелект и в добре познатото си начинание, свързано с Мета Вселената, което сякаш остана на заден план през последните месеци на фона на еуфорията около изкуствен интелект. Сега Мета харчи много за центрове за данни и за изчислителна мощност, докато главният изпълнителен директор Марк Зукърбърг работи за това тя да извоюва водеща позиция в сферата на изкуствен интелект. Припомням, че миналата седмица компанията повиши долната част на диапазона на очакваните от нея капиталови разходи, като новата прогноза е за между 37 милиарда и 40 милиарда долара за тази година. Ели, интересно е какво се случва с Intel, защото се оказа, че акционери съдят Intel. Какво се случва там? Да, Intel е съдена от акционери, които твърдят, че производителят на чипове нарочно е прикрил проблеми, които са го накарали по-късно да публикува слаби резултати, да съкрати работни места и да преустанови изплащането на дивиденд, причинявайки свиване на пазарната капитализация на компанията с повече от 32 милиарда долара за ден. Заведен е колективен иск срещу Intel, който също така е насочен и срещу главния изпълнителен директор Пат Гелсингер и срещу главния финансов директор Дейвид Зинснър, като този иск е заведен в Федералния съд в Сан-Франциско. Акционерите твърдят, че са били заслепени, когато на 1 август Intel е разкрил, че бизнесът из производство на чипове за други компании, по думите им, е затънал в проблеми, което е струвало допълнителни милиарди долари, докато приходите на компанията в същото време са се свили. По думите им, компанията
е дала съществено неверни и подвеждащи изявления относно бизнеса и производствените и възможности, като това е довело до ръст на цената на акциите на Intel от 25 януари до 1 август. За сега Intel не е коментирал въпроса. Самия съдебен иск е заведен след като миналия четвъртък компанията заяви, че ще съкрати над 15% от своята работна сила, което се равнява на над 15 000 души. Освен това ще спре изплащането на дивиденти от четвъртото тримесечие като част от своето преструктуриране, което цели да спести повече от 10 милиарда долара през 2025 година. Припомням, че Intel отчете нетна загуба от 1 милиард и 610 милиона долара за второто тримесечие, а приходите изпаднаха с 1% и доближават 13 милиарда долара. Компанията реално се бори да отблъсне конкуренцията в лицето на други производители на чипове и да се възползва от растежа на изкуствения интелект. За сега обаче среща доста трудности по този път. Тя е изправена пред много сериозна конкуренция в лицето на компании като AMD, Nvidia, която знаем, че е лидер на пазара на AI чипове, Samsung Electronics и тайванския гигант TSMC. А цената на акциите на Intel се понижи с 27% до 21 долара и 48 цента на 2 август. Това е деня след обявяването на финансовия отчет, съкращенията и съответно и решението за дивидента. В сряда пък стоеността на книжата се сви с 3,6% до 18 долара и 99 цента, като от новината насам всъщност се е сринала с 34,6%, така че ситуацията за Intel единствено се влошава въпреки огромните усилия на Пат Гелсингер да поведе компанията по пътя на успеха през последната една година. Ели, какво се случва с покупката на дела на Hulu от Дисни? Да, Walt Disney заяви, че може да се наложи да плати до 5 милиарда долара повече, за да придобие миноритарния дял на Comcast в Hulu, ако оценител се съгласи с оценката на Comcast, поради която делът трябва да бъде оценен на повече от 40 милиарда долара. Припомням, че по-рано тази година Disney и Comcast наеха инвестиционната банка RBC Capital като независим оценител, който да разреши спора за това как да се оцени този 33% дял в стриминг платформата. През май Reuters писа, че Disney и Comcast искат да намерят независим съветник, който да им помогне в този процес, защото очевидно не могат да стигнат до разбирателство. Така двете страни започнаха арбитражно производство за разрешаване на спора и окончателно решение по него се очаква през фискалната 2025 година. Припомням, че Disney и Comcast подписаха споразумение за Hulu още през 2019 година с дата за изпълнение на опцията през януари 2024 година. Това се случи след придобиването на активите на Fox от страна на Disney, които бяха на стойност 71 милиарда долара и в които попада и миноритарният дял в Hulu. Сделката даде на Дисни мажоритарен контрол над Hulu, тъй като тя вече притежаваше 33% дял. Comcast запази дела си по това време, вярвайки, че стоеността му ще нарасне значително до 2024 година. Припомням, че през ноември миналата година Дисни се съгласи да поеме контрола над Hulu и да плати на Comcast най-малко 8 милиарда и 600 милиона долара за оставащия дял 33%, след като Comcast задейства сделката като част от това споразумение от 2019. Сега в сряда Дисни заяви, че ако оценката на независимия съветник е равна или под гарантираната минимална стойност от 27 милиарда и 500 милиона долара, няма да се наложи да плати на Comcast нищо повече от сумата от 8 милиарда и 600 милиона долара, която изплати миналата година. Ако оценката на RBC е в съответствие с тази на Comcast, Disney обаче ще трябва да плати на Comcast 5 милиарда долара повече. Ако сумата попадне пък между по-ранните оценки от двете страни, Disney ще трябва да плати някаква друга сума, която е до максимум 5 милиарда долара.
JP Morgan, която е съветник на Дисни по тази сделка, оцени Hulu на по-малко от 27 милиарда и 500 милиона долара, което всъщност е минималната оценка, която компаниите бяха определили в своето споразумение от самото начало от 2019 година. Comcast разчита на помощта на Morgan Stanley, която пък оцени Hulu на цели 40 милиарда и 800 милиона долара, така че виждаме много голямо разминаване в тези оценки. Именно заради това компаниите решиха да се обърнат към съветник, който да им помогне. В регулаторните документи от 2023 година Disney и Comcast посочват, че ако оценката, постигната от техните банки, е в рамките на 10% една от друга, сделката ще се осъществи при оценка, която е средна от двете. Тъй като тази разлика е повече от 10%, Comcast и Disney реално избраха RBC да извърши независима оценка и да им помогне в този процес, който продължава вече доста време. Много ти благодаря, Ели, за представянето на водещите новини. Всички тези и подробности още много може да намерите на сайта на InvestorBG. И аз благодаря, Роси.